Скандал с бившия ни посланник в Съединените щати. Елена Поптодорова била хваната с крадена стока на летището в Варшава. Информацията разпространиха полски медии. Какво точно се е случило? Надя Ганчева търси фактите. Добър вечер, Надя. Добър вечер. Наистина информацията беше разпространена от полско радио, а по-късно беше потвърдена за Нова телевизия и от външното ни министерство. Информацията според тях вчера около 4 часа след обяд на летището във Варшава бившият ни посланник в Съединените щати Елена Поптодорова е била задържана от властите там по подозрение за кражба на козметичен продукт, който струва около 400 евро. Тя, трябва да уточним, не е била арестувана. Елена Поптодорова е била задържана, тя е дала обяснение, платила е наложената и глоба от летищните власти и след това си е тръгнала. Пред властите тя се е легитимирала с дипломатическия си паспорт, не е пожелала да бъде свързана с посолството ни в Варшава. С паспорт, който всъщност тя има право да ползва пожизнено заради всичките и години трудов стаж като дипломат. Наши колеги от Нова телевизия успяха да се свържат с Елена Поптодорова по телефона. Тя обясни, че това, което се е случило, че тя е била в магазина, разглеждала е козметичния продукт. След това по думите и по телефона и позвонила майка й. И тя излязла от магазина без да обърне внимание, че стоката все още е в нея. Бързала е да приеме обаждането, защото това, което е разказала, че майка е с влошено здравословно състояние и просто не е обърнала внимание, че козметичният продукт продължава да бъде в нея. Така че тя си е тръгнала, платила е наложената и глоба от летищните власти и отново да кажем, че не е била арестувана, а задържана и е дала обяснение. Надя Ганчева по темата. Благодарим.